Здравейте! Предлагаме ви актуален списък от фирми в сектор строителство. Списъкът е във вид на електронна таблица Excel, изключително удобен за работа. В таблицата ще намерите пълна контактна информация за наименование, форма, пощенски код, населено място, адрес, телефон, втори телефон, мобилен телефон, факс, уебсайт, имейл, лице за контакт, неговата длъжност. Фирмите са класифицирани по дейност, така лесно можете да селектирате и да изберете част от тях. Такъв списък ще ви бъде изключително полезен, защото с него ще може да изпратите рекламно предложение по имейл. Дори 10 от тях да станат ваши клиенти, има смисъл да поръчате този списък. Помислете само колко време ви отнема да откриете информацията за една фирма в интернет. Трябва да посетите уебсайта на фирмата, да намерите контакти и да извадите контактна информация. А дали тази информация е актуална? Над 40% от фирмената информация в интернет е остаряла и неактуална. Ние проверяваме актуалността на информацията, като се обаждаме на всяка фирма. По този начин ще бъдете сигурни, че информацията, която ви предлагаме, е напълно актуална. Най-лесният начин за поръчка е като натиснете бутона «Поръчка» на нашия уебсайт.